в тази серия Пюпю вече е забременял от Клюнчо. Ето ти Клюнчо. И са в болницата. Скъпа, спокойно, сега ще родиш. Не се притеснявай, ще родиш. Спокойно, скъпа. Напъвай. Не толкова силно. Напъвай. И докато тя напъвала, всичко сме няколко пъти пръднала така. Се родил малкия Пюпю Клюн. Ето го. Пюпю Клюн. Пю. Колко те обичам, колко си сладък. Но тъпо са те направили, бе. Опа, то се направила, де. Супер! Фър. И тримата си заживели много щастливо чрез време. Ето ви Клюнчо. И щастливото семейство. Ша-ла-ла-ла, летели си заедно. И станали супер клюновсте семейство. Това е историята за малкия Клюнчо. Не, за малкия Клюнчо Джуниор. Ето. Но се извинявам. Ето го малкия Клюнчо Джуниор. Си фърчал. И срещнал едно памуче. Здравей, памуче, какво става? Изцапаха ме с нещо гадно. Неква какичка си изми лицето с мене и скиса, какво си имам. Опа. Чакай, че толкова се шашнах, че паднах.